се казва. Това е начин на живот. Вашето тяло се нуждае от движение, така че движете се колкото може повече. И като цяло, това са трите мои хобита. Митко, добро утро, добро утро. Откъде си? От Варна съм. Момент, че пропуснах 1000 коментара. Така. Да видим с какво се занимаваш. Това го отговорих. Добро утро, добро утро на всички. Откъде си? От Варна съм. Ти се гледам с Одоранка. Благодаря много, много сте мили. Прекрасна, благодаря. Вие сте прекрасни, много сте мили. Thank you. You're welcome. Благодаря на всеки, който ме следва. Няма значение дали е в Instagram, в YouTube или в TikTok. Много е важно в YouTube да натиснете камбанката, след като се абонирате, за да ви излиза известие всеки път, когато кача нов клип. Така че натискайте камбанката. Добро утро, най-добрата в тунинг на BMW. О, благодаря много. Аз със сигурност не съм най-добрата и има на какво да се уча. Всичко свързано с колите, но от 15-16 годишна да занимавам с коли и като цяло. Да, те са моят живот. Колкото и странно да звучи, да го чуете от момиче, че хобито е да се занимава с коли, да ремонтира коли. Буквално целият ми почивен ден аз се занимавам с това. Например, аз почивам само неделя, защото съм работохолик, работя на две работи, както и да е. И неделята се прекарвам в гаража. За мен това ми е чил. Наистина, да правя нещо. Повечето момичета кажат: о, какво ще прави в гаража, ще изцапам цялата с грейс. С други повечето момичета сигурно не знаят какво е грейс, но както иде. Просто на мен ми е супер отпускащо да се занимавам нещо с колата си. Скоро предстои един много голям ремонт на моята кола и ще направя за YouTube такъв клип и смятам, че ще стане доста вау, свързан с колите в YouTube, така че абонирайте се, ако ви кефят такива клипове с ремонти и с състезания, с дрифт състезания, когато разходя на различни дрифт състезания, рели състезания, като цяло качвам клипове в YouTube, така че ако ви кефят колите, моят канал в YouTube е за вас. Доста готина, благодаря. Как да те намеря в YouTube? Пише се на момент. Вече забравих как се пише. Само секунда. Ми звъннаха. В YouTube се пише на точка Маринова на латиница. Има същата профилна снимка в YouTube, както и тук в TikTok, за да не се бъркате. Ако не може да ме намерите, все пак може да ми пишете на лично съобщение в Instagram и ще ви пратя линк към самия канал. Скоро не съм качвала в YouTube, но в момента снимам различни клипове, за да може да качвам един след друг, през два, през три дена, затова в момента още съм в процес на снимане, но може да се абонирате и да очаквате новите клипове. Нати, много време те няма. Спор няма, наистина. В YouTube доста време ме няма. Тук в другите ми социални мрежи също не съм много активна. Но просто напоследък, наистина, абсолютно нямам време за нищо. Но да, опитвам се. Видях, че качваш хубави снимки от всички планини в България. Така е, много се радвам. Илиян, благодаря, че ме последва. Хей, здрасти, здрасти. Динко, благодаря, че ме последва. Пак казвам всички. Свързвам с колите. Не обичам само бързите скорости или всичко свързано с колите. Просто мога да ви говоря цял ден за коли, мога да ремонтирам цял ден някоя кола, мога да чета и да гледам клипове за коли. Просто всичко свързано с колите ме интересува. Така че. Здравейте, здравейте! Едва, добро утро, как сте? Добро утро на всички, аз съм Дупер. Все още е рано сутринта и сигурно още си пиете кафето, но се надявам да имате страхотна неделя, наистина. Така.
имаш ли Фейсбук? Нямам Фейсбук. Защо нямам Фейсбук? Повечето хора се учудват, когато им кажа, че нямам Фейсбук. Имах Фейсбук преди години, но просто един ден влязах във Фейсбук и видях, че не съм влизала някъде от година или две във Фейсбук. Просто по някакъв начин е спрял да ме кефи самото приложение. И затова си казах за какво да го задържам. Нито съм качвала снимки от една-две години и бях забелязала, че просто съм спряла да влизам там. Всичките си приятели контактувам чрез Инстаграм. И затова го махнах. Така че имам и Инстаграм, там отговарям на вашите съобщения. Ако имате някакви въпроси, може да зададете там. Само единствено в Инстаграм отговарям вашите съобщения. Иначе можем да последвате в YouTube или в TikTok. Загуби се, нямате от много време. Така е. Наистина, тази година... Може да не се личи, но наистина се опитвам, но нямам особено много време, имам доста ангажименти и да. Но ето днес, после ще ходя в гаража и ще снимам за YouTube един друг клип. В момента също подготвям един друг ремонт, поръчване на части, подготвяне, цялата си кола ще разгубя. Бъдете свидетели на това, ще снимам за YouTube. Така че така. Някой иска да се включи в лайфа. Не включвам никой в моите лайфове, не правя битки и такива неща. Нямам нищо против хората, които правят битки, но аз просто не се кефя на този тип лайфове. Никога не съм правила битки, никога няма да правя, просто... нека да видим другите коментари. Много си красива, благодаря много. Здравейте, здравейте. Браво, много добре дрифтиш, благодаря много. Абонирах се за YouTube канала ти. Много, много, много благодаря на тези, които се абонират за YouTube канала ми. След като се абонирате, натиснете камбанката. По този начин ще влиза известие всеки път, когато кача нов клип. Така че натискайте тази камбанка. Така. От него. Така, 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 така. Ще правя основен ремонт. Ще правя също, ще вадя главата на двигателя, ще видите всъщност аз сама ще правя главата, само ще я дам на един човек да я заглади, ще видим все